Педерас, майка ти, тя дигнаха ромите, бе, мири ми ги. Браде, майка ти, бе, Ти пак си тук, бе, да има се чашката ти сърце да има. мири да го сложа на майка ти в Пак умрелия ти кокъл да ще го го сложа. тръкам, да се тръкам, пускам да го тръкам. Една сестра ти се спричка да еба, майка ти да еба. Сестра ти еба, та чобанска да еба, мамито ще ти еба, педераско ще ти еба, говори бе, педерас. Розет. Какво става, Ванка? Кой, Ванка? Кой си чуе? Иван! Ама да еба по мачите ми да еба, чакай бе, кои сте ви дет ми вика, че те е смил бе. Аз съм Ей, бананчо да еба, майка ти да еба, просто да еба, говори бе. Не дай ме говори много, ще та еба, шибаняка ще та еба, ще го туря на майка ти в пикочинка, ще го туря бе. точно баба ти с мамка. Майка ти ще еба в устата, бананчо, помниш ли как еба майка ти за едни жълти стинки бе, мълчи сега. Абе, ти пак научи да го Ще туря на майка ти ме ще плекливата петка, езбиги бананчо бига. Бананчо века! Майко, лама да бъде ще гърва да го туря на майка, ще бъде да племе. Не, те си бяха хуя само за леве 66 на майка баща ни и цялото ни поколение до тебе не съм ги бал само за леве 65 бе, майка ти ще еба сега. И какво се отърва така опаси? Ай да еба по масите ви да еба, ние са събрати такива Абе, педерасти бе. Чернови, мама ти ще еба, всеки ден ще таксуваме, ще еба за мижа Папа ти ще пари, бе, па педерас. всеки ден ще дай баба. Не знаеш, гата ми бал майка ти само за Мами, затворете бе, лешове, ще ви еба устата, ще ви еба. Черна мършава, де баба, що ма ме еба, черно мършава. Раздавам на майка баща ви цялото ме блеме. И сега започваме за майка ви и баща ви. Те са педераси, само я ще ми хуя, педераси. Ще еба майка ти като коно наш век, като магаре, да понарям майка ти като магаре, бе, черен. И ще ба сега. Влизат ми всичките бадараси ми обикат. Дидете ми мълча на прочука, раздал скали партривено майка ви ще еба сега долната група. Диджей Кю. Не дай ми вика, че там Абе, майка ти са, педерас. племе ще го трябва, давай, баше бъде го разсад на майка, баща да племе. Майка ми ще има сега, ще има да ми едете, коя да ми едете, майка ми дай баше бъде орак, да дай бъде си жива, да българ, трябва да го обаде. Я ще майка само за мъжени, зелто не более да ви гутуре на майка ми, ще пикучника да ви гутуре. Майка ми ще има сега, педераси, долу да заведе. Педерас. Ама не ми казвай, бе, идвай. Абе, чуш какво ти казвам, идвай на парка, бе, Ром. Абе, много си просто да идеш на Рома, хуя да идеш, да ти влезе до гърда, да ти оправи гласите страни, майка ти дева да ги намести. Имаш късмет, че не си в България, а? Нали, бе? Имаш късмет, че не съм България, че на майка ти в синя, ти ще го сложи. Ти се видиш си, за майка ти ще има. Насрали са, Ти бе. знаете какво са смешката универсален педерас, да те бъде да умра с ритъм, да те повторя аз. Абе, майка ти ти си дева. рано податлив, бе. Микли си, мири ли си, мики ли си? Какво стана, бе? Идваш и на билата, бе. Ей, не ме... Идваш и на билата, бе, педерас. Ти на майка ти, пуската сина ми рисот на майка ти, яма да ми съм Защо не дойдеш, защото аз... Страх ли тебе, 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 педерас. Що не дойде на билата мама ти ще еба кинг-конгска глава, ще еба аз, бе. Главата ти, виж като слушам само като говориш, на теб... Насрали са, бе, страх ли тебе, страх ли тебе, страх ли тебе, страх ли тебе. Как ме на майка ти пускат да го трина? Оня, страхлите, къв си ти, бе? Оня, страхлю. Ай, мъкне, пак. Къв си ти, бе, безстрашния? Къде си, бе? Аз се покажи, да видя колко са безстрашни. Виждаш ли ма, бе, брат, виждаш ли? Виждаш ли ма, бе? Безстрашен, бе, И ти ли си като Мирито, бе? Айде да се вим на билата, имаш късмет, че не съм в България, мама ви. Аре, ще познаш, бе, къв си ти, бе? Каква билата вълнува тебе, бе? Коста, пичове, мичове, керпичове. Ири, да четете мачите, поръсли. Коста е грозен, този грозен статус е кафе, бе. Въпросът му помаг да ева. Коста, помаг. Помак е дядо ти, бе. Помаг, щеш да каже баща ми. Аз казах, дядо ти е помак. Знам, че баща ти е помага, някакъв излъхан педерас, направо мога му се източа в устата и му кажи, че изписах майка ти вчера, като беше псикал и гледай, езика ми още къв е черен да еба устата и да еба мизерна на тази твоята майка. Гледай, вчера лизах, брат, лизах и тя била в цикъл майка и да еба в устата да еба. Колко и да са. Мири, чакайте малко, Мири! Оу! Абе, кои си ги са? Айде малко цигански глас да чуй.
Завтра трябва да разкажеш на типа, майка на типа. На майка ти леша не е, бе. Майка ти който Розе, е Португалия, само не е музика пускаш, можеш да говориш, ако да кажеш музика пускаш за типа, който да типа. Ала те с музика ще им го туря на майка им между прикочника ще... Не, бе, спърта циганите. Абе, майка ти да еба, прикочника ти да еба, мълчи там, да ти го туря на майка ти между... Ма ти си много тъпо, Не е по-тъп от майка ти, педерас. Ама педерас... Абе, брат, пуска ми и пея, вече не се сдържам. Ще му еба майката, ще му еба, пуска ми пея, не се сдържам. Леля му ще еба на този педерас на майка, в устата ще се източа, просто не мога да ми идеш майка, да еба педал мръсен, черен, грозен, долен, улуфрен, да еба майка, да еба да се източа на майка ти в устата. Да еба на леля ти да еба леля ти, да еба да се източа на майка ти в носа, направо да ми смути. Не бъде на тъпиша, как да дори майка и шеба. Аре, посрам за всички българи. Чакам на майка ти баща да да ти Ама раза ти да дела, да Ром. да и па на пръжи на майка ти баща. Приятели с тебе, Ваня. И да, гада ми представя една на банана. Иска да се вземе банана, майка ви ще ба. Бъде да се стане багилатеш, ще бъде млади. Ти не дей много ми вика и Фейсбук, направо ще има да ти го слагам на майка ти между устата. Знаеш какво ти горе, бе? Направо ще ти го сложа майка ти, ще има в устата, ще има баща ти, ще има да ги ражда, педерас. Само говориш се, той Паскал. с пълен глас, най-големия педерас. Хайде, знам, искаш го да ти дам тая вечер, че голям педерас да прасиш, направо ще има да ти го слагам на майка ти, баща ти, взел да поколение. Как задния двори па майка ти, бе, да ти го туря на майка ти, бе, жуста да ти го туря на цялото ти племе, да ти го туря, бе, майка ти ще има сега, баща ти ще има да го ражда. Педерас, ето си чипя, бе, България тримата го паци. Майка ми ще има сега. Банане, мамито ще кеба. Ей, банана, как ти кадери. Банана да мире, моя банан да мире. Мамито ще ма бълстата, ще му раждаме. Мамито ще ма... Айде, бе, смърт за турците. Иване, аз искам съм приятел с теб, бе. Приятели ли сме? Ей, Ване, аз искам да сме приятелчета, брата. Ой, това е пичалия. Да, бе, еди пича. Една маймуна, как така да се вземе банана, майка ми сега ще е бабе да расе да че не бъде саде си чупали бе България, трябва да го опази. И сега ми викат те с пълен глас, да На цигански катун мяза, бе. Кинтонска глава. Еди пича две! Какъв е това, бе? Еди пича две. Ябе моето маде! Еди брат!